Имате видеорегистратор. Качвате видео от него в социалните мрежи и получавате глоба от Комисията за защита на личните данни. Да, това може да ви се случи. Видеорегистраторите стават все по-популярни. По-достъпни са, по-качествени са, дори записват при посегателство върху паркирания ви автомобил. Също така могат да са полезни като доказателство в съда, но ето какво не знаят повечето хора. Когато използвате видеорегистратор за лични цели, например записвате пътуването си до работа, всичко е наред, тъй като регламентът не се прилага за чисто лични или домашни занимания. Качвайки видеозапис в социалните мрежи обаче, вие ставате администратор на лични данни, по смисъла на общия регламент за защита на данните. И това носи своите правни последици. На първо място трябва да имате правно основание за обработването. Това означава да сте получили съгласие от засегнатите лица, най-сигурно в писмена форма, или да сте предприели мерки, които да възпрепятстват възможността те да бъдат идентифицирани. Например, замъгляване на лица, регистрационни номера и други. На второ място, ако обработвате данни незаконосъобразно, рискувате да ви бъде наложена глоба от Комисията за защита на личните данни. Трябва да се отчете, че всичко казано до тук не се прилага, ако публикуването е за журналистически цели. Въпреки това, отново трябва внимателно да се прецени дали не се засяга прекомерно правата на заснетите лица. Накратко, бъдете предпазливи, когато планирате да споделяте видеозаписи в публичното пространство. Иначе рискувате да ви бъдат наложени сериозни по размер санкции. Имате въпроси или не сте сигурни дали не нарушавате регламента? Свържете се с KGK Law Firm, за да ви съдействаме.